След Първата световна война в Павликени започва широко образователно движение за разкриване на гимназиални класове. Поражда се необходимостта от по-висока степен на образование. По инициатива на учителите Пенчо Пенев и Стоян Узунов през 1919-1920 година са направени първите предложения пред Окръжната училищна инспекция и Министерството на народното просвещение за разкриване на гимназиални класове. Аз съм Ганка Ганчева Никифорова. Аз съм завършила университета Софийския и 66-та година започнах тук да учителствам. Аз съм... 61-та година завърших тук и гимназията. Аз въобще от 1 до 11 клас съм учила в това училище. Аз също. Да. От 5 години. След това 5 години в университета и след това отново се върнах тук. И 32 години съм учителствала. 32 години. През декември 1936 година учителския колектив на Павликенската гимназия изпраща писмо до Негово Величество цар Борис III с молба да даде съгласието си училището да носи името на княгиня Мария Луиза. На 14 май 1937 година при Негово Величество царя на България заминава делегация в състав кмета на Павликени Анастас Куюмджиев, директора на гимназията Георги Дражев и Атанас Хаджиславчев, които разговарят с Борис III и носят подарък за малката княгиня – албум със снимки от Павликени. Кръщаването на гимназията и освещаването на училищното знаме става на 30 май 1937 година. От този момент до 1945 година Павликенската пълна смесена гимназия носи името княгиня Мария Луиза. От месец май 1946 година до днес училището носи името на големия български учител и революционер Бачо Киро. Колеги, скъпи ученици, аз ви пожелавам на първо време, на първо място здраве. На колегите пожелавам да намират удовлетворение от работата, да се зареждат позитивно. Пожелавам да бъдат търсещи, можещи, иновативни и постоянно да влагат в себе си, да не си пестят енергията, за да може да постигнем едни резултати, които да издигат училището на нивото, на което е било през годините. И нека тази годишнина, обръщайки се назад, с поглед назад, ние да погледнем бъдещето и да продължим да развиваме учениците на Павликени и бъдещите граждани на България, да им дадем едно добро образование, един добър старт.